Запис. Рар. Абе, къде? Май имат кавери или виджил? Не. Май са готини. Да, знам кой имат. На мен ги всичките там бяха петима, той един го нема. Ей, имат мид джамър. Мама му да е. Една ядна поема и ще ни пусне вила. Чак ти мага главата. Тя, защо кой не слага то умерник, бе, брат? Сета. Кой гаш? Нека с някакви две черти и посред една точка. Оле, ужас. Аз къде трябваш нагоре? Ма да, това отгоре ще тръгне. Рар. Аз между другото взема кавера. Самия тази, че е едно скил. Чуеш ли, бе, соп? Да. Но рар. Я да слушам самчето. Къде има? Зад вратата, зад вратата. Абе, лут. Слим шейди. Това върно се казва Slim Shady. Да. Майка. Ето наша нека го... Не мога да ти съдят. Мале, тази затичи. Дори носа. Slim Shady пусна турбината. Си взети енки. Знам. Тяките. Може да си вземе оранжеви и бели в смеска. Нещо такова. Черните според мен са бедър. Мен по-макефа тия. Гайс. Аре бе. Това ще ги цък. Приби. Добре, не вижда ли го капана? Ми на другата врата имаше капан и той гледаше в него и нищо. Баба момче. Това е някакъв фанготин. Иу. Бръх. Топа ползва бръх. Дай ми Black Ice на помпата на Ела. Ма не е на SMG-то. Бръх. Синьоре. Бръх, къде избрах, бе? Ооо. Значи, кой мене си има добре? Сега ще правя малки дупки. Също ти избра Гошо. Няма ги пусна влезат. Има Лижан. Не, Гошо. Значи, мога съм на този док, да не е като помня един път играх и му казвам, нали, в voice chat да ма хилне и той се обръща и почва да ми клека. Чакай да направя малко дупки. Си посправиш дупка, да? Малки дупки. Малко. Че ти бадранчето няма ми се криш. Бам. Бам. Рар. Да сложа Гошо. Да сложа Гошо, че нема време. Нема време. Бичо, рейнфокс е тук на 5. Рейнфокс на 5. Чакай, бе, Гошо. Чакай, че... на 5 аз съм путкал май на 5. Нищо, служи там рейнфокс на 2 страни. Рар.
не. Абе, Сашко, тя тази врата не е оборудвана, ява беше. Мисля, на тази врата няма капани. Махни си това тук. Кое бе? Рунито, защото аз съм служил гоши, то затова не иска са. Не, чакай, я си ги служи. Служи си го. Служи си. Ето го Гошо, сради Тошо. То паронва за сторм. Някой бичат Ето е тук, хибана. Пържи стената. Пържи. Пърш тук. Ау, имат снайпер. Да. Айде, Главата желязна. Да, тя хибана има каска. Да, Филик. Аз я видях от моята гледна точка, я привих. Мега почина вилове, бе. Братя ни разпука. В Мари ще думна още една. Чай ти турим палец. После ме подсети на така нещо. Да. Рар. Взех си. Протина. Ама аре, пускай пъти, бе. Маста. О, репутацията ми е на най-хубавото. Екземпляри. Сега ще имам плюс 15 парички, experience, alpha pack, ranked, playlist, standard, reputation, card background. О, Аре, после Февен. 5, бе. Мгм. Не знам дали ми се играе. И купци чанча от вратата да седя тук и направото. Не, вратата ми Не знам дали ще излизам. Зависи кои ми от тия причес. Си правя taper fade. Тя вече може да ми отида, защото отгоре е малко повече косата. Какво викаш, че не бех тук? Правя taper fade, ама отгоре ще имам повече коса малко. Нали, отстрани да. То утре май и Личо, аз трябва да запиша аз час. Ма не, има още 10:30 ми е казал. Не знам и Личо за колко беше. Май за Днеска щях 1 час. 5:30. Днеска щях и по 5:30. Ма какво екш, нещо не се случиха нещата. Малко завале. То малко заваля. Те и уния ми викат, вика май се прибираме, тия като не то не ма вали. Това на iPhone лъжи. И викаме, добре, и се прибрах. До мен е тръсна мълния, аз съм срак. То до мен да беше една. UX. При нас тук не се скърши дървото. Маре 5M бе, ти трябва да запиша клип. Коя е последния? Добре. Там 2-3 състезания. Да ги има. Днеска мина някакъв покрай нас и четката ми вика, че той изкарва пари от YouTube, си се оправи по 150 лева. Намерни. Чуеш ли, бе, идиот?
Да, бе. Казах. Па това си не е малко пари смисъл. Е така от нищо прави. Чай, колко? 150 ли? Да. Пари. Буквално лесни пари. Той седи и си ти играе и да. Трябва да видим бошестицата. Повече видеа, колко са скрайбъри. Той това върна има повече. Видят колкото сабскрайбъри. Ооо, значи... Не ми трябва да правя. Остана, бе. Ох, По-бамваме, бе. Бани. Ооо! да, Мале, ще игра помниш на ли най-готиното. Помниш ли тук, Влизай бе, нищо няма да стане. О, бум! Помниш ли, когато Боби ти те насере? Да. И аз бех с Зофия 1 в 3. Почти и клъшнах. Дай, помниш ли, когато дефюзъра беше от това? О, Боби. А ти беше останал, нали, сам и Боби. Той беше АФК. И той беше на 70 метра от мен. Той беше на друга края на мапа. Банаха Доминус. Коли ще баннат. Един път моите банаха Пулс. И не знам как победихме. Пулс. Това беше по някакъв късмет. Знаеш какво? Ще баннем... Бе, тия Павалка и Мазан. Мазами. Мазът. Мазани. Идваме тука и... не. Те дойдем тука и... Дичо, я вземи смок. Ти лут ли си? Да, той е добър. Верно, вземи смок. Аз даже и оръжията не съм управил, лут. Упари си бързо. SMG 11 и такова и помпа. М9 стама. И служи... Няма да сега. Аз не го оправих, май. Да сме живи и здрави. Да, това... ще правим както с Боби, обаче трябва повече хора. Аз и Боби играхме тъчанка и капкан. И нали... Аз с тъчанка и фърлям огън. А Боби ги гърми с капаните. Аз съм го оправил, аз забрах, че един път през живота си играх. Сега даже още по-добре, защото не мога да щупваш. Че какво прави? Няма. Туп. Рар. Какво правиш това? Да. Гледаме някакво дронче. Готин. Какво правиш това смок? Какво му правиш това това? Предей. Оле, смоковете... Гаддейн. Ма не бе, си имам нещо друго. Някакво готин. Това ще умре. Сложа готово вече решавам. Може като идея едно. В гръб. Рам. Ма, какво ми става с гласува? Браво е това. Край. Он я направи power fight. Топа едва се чува. И са golden enemies. Разби. Мавайки моята перата. Пай дупки и също... това. Да, ти какво искаш? Да играй кичек. Пак ли да играш с смок? Значи няма игра Лижен. Пак ще игра с смок, да. Служи си Iron Sight на помпата, дето е най-отдолу. И... Iron кой? Iron горе. Iron Sight. Сигхата.
Знам бе, Аз ще я толкова. Гошо. Бръшка. Така си сега може да сложи нещата. Да реинфорснем път. Кога да решим? Не са минали 2 секунди, той вече е решнал и е... Я И е някой убил. долу те бе, бах ти кривия от Абе, нали му и е умреш това от него? долу. И е тука, и е тука. Готен. Я си дупни помпата. Какво направя? Дупни помпата. Ба ти отлиш. Виж, това, ръчица. Добре, че не се беше пуснал Friendly Fire. Че Да, иначе то. щеше да го тука. изяде. Гай, искам това Гошо. Айде, Гошо. Готин. Браво, бе! Кой, откъде, как и защо умре? Ние не започнахме ли тук и що? вече умре. Браво. Ой, я легам тук. Че ма страх. Аз сега пак да я реинфорсна, сигурно пак ще му убият. Но те наши никакви ги нема. Видео валкай. Казах. Рам идва. Изкупи брат. Той не може да се контролира хора. Нашите един реинфорс се служили, аз съм служил с 4 реинфорса. И ти. Шест реинфорси, само 2 са наши. А то некъв бот. През кой да игра? Нема игра с смолк. Тотално е шибано това нещо. Че си оправя барем скоро. Аллах Акбар. Вигилдем, да. Вигилдем, гайс. То прикара. Максимите лам или баг, това е. Наши какво имат? О, не, Дзинг. Цунг. Цунки гушки. Летално в тонки игушки. Ето тук просимити. Не. Скриншот. Защо? Ай, щом скрижат на ми е ясно. Тя наш ще ги цък. Това го служи док. Не, браво на него. Трима ще спаун пикват. Няма ми помогни за рейнфорс, защото нашите са готини и отидоха на... Виж още какво правят, дай къде рейнфорсът и къде седат, а къде са ни бомбите. Да, сега ще спаун пикнат, ще вземат един кил и ще умрат всичките. Дай слагай инфо. Не казах. Те знаят, че спаун пикват, ама... Ма брат, Да поне... се пробват. GG. Ние останахме само два. Дай само последния рейнфорс и... Не загубихме. Ето, пак идва! Репорт пеки. Ами гал. Да. Не бе, не съм го останал на дно. GG, това го загубих. Аз ще взима Амаро на матчпоинт. Ще скочи, ще умре. Буквално. Аз взема Маврик, ще пробвам да правя някакви дупки там, защото... Добре, как мога да сме дефендъри и да ни водят от всекъде и ние сме 5 човека. 3 от нас ще отиват да спам пикват и убиват един човек. 3 убиват един. Добре, бе.
Трима убиват един и трима умират от един. Буквално. Да, разбирам. Има пункле. За кое бе? Сега ни дава най-глупайте индивиди. Разбираш, и трима в спаун пикват, то взимат един кил. 3 човек. Сарендър, бе, няма сарендър. Не са Имат втори, фрост. първи са. Внимавай, имат Може руни, да са втори. фрост, мрежа. Те имат ония шибаняк. Брат, Твои са руни. Внимавай, ще спон пикват. не ясно Със ми. сигурност. Гледай, това ще го представя. Бати и сопата. Как не умре? Давай поне го оставихме малко. Не. Какво бе? Плаш. Откъде какъв флаш? Да, няма какво направим. Плаш, руни и фрост. Тихо. Го е то. GG. Добре, брат. Той то мога го убие, само като го убиеш тупаници. Много яко. Аре, левка. Попърти 27 RP, това до кога си дигна? Скоро няма стигна бронз. Играм ли в Еден? Те за